Давай. Добър ден! Добре дошли, скъпи гости! Това е малко ресторанче Рич. Студена бира в топло време. Рич го измисли моя син. Някой мисля, че защото имаше един сериал по това време и заради това няма нищо общо. Може би той се казва Христо, аз съм Райко. Те да го знам. Преди 25 години купихме това местенце, защото то е било жилище някъде, преобразено на малко заведение към днешно време. Както пише в един пътеводител, написано на английски, заведението в Търново, забележителности, и пише ресторант Рич и тераса с изглед убиец. Това в превод. Изглед убиец. Те най-вероятно търсят убиеца, обаче то няма такъв. Вече, пак казвам, 25 години тук сме, работиме. Макар че сме на преклонна възраст, аз съм почти на 77 години, жена ми на 72. Отто Хагел. Този е идвал тук, той е бивш шеф на футболния отбор на Кайзерслаутър. Най-известният съм аз. Жена ми добре се разбира, тази година прави 50 години как живеем заедно. Фигаро тук, Фигаро там. Казах преди малко на колко години съм, живея от този град от 3 годишна възраст. Което значи, че тук съм 74 години. В тези 74 години съм видяла много неща, които са ми харесвали, други не са ми харесвали. Това по-хубаво може да дойде само с труд. Нали виждам сега тая компания, което и ви, и този Галин, които идват. Друго е. Хора, свързани с културата, което на мен ми доставя голямо удоволствие, че мога да разговарям на приятни теми. Вие, младите, при вас по-го има вече това нещо, което значи, че освен акселерация в ръста, има акселерация и в главата, и в много неща. И е радващо, тъй като една от причините е, че могат да отидат в други държави, да видят други култури, да донесат хубавото. Млад човек трябва да дава ухо на това, което е било, да отсей плявата от сламата, да може да върви напред.